Преди да заспя, винаги казвам на Бога тези 4 изречения. Особено не пропускай четвъртото, то променя сърцето. Първо: Господи, благодаря Ти за днешния ден. Благодаря, че съм жива. Благодаря, че си с мен. Благослови децата ми и внуците ми. Когато не съм до тях, прегърни ги с ръката си и ги пази. Второ: благодаря Ти за храната на масата. Благодаря за топлината у дома. Благодаря, че мога да заспя спокойно по Твоята закрила. Трето: зная, че утрешният ден е в Твоите ръце. Предавам Ти всички свои грижи, както баща поверява детето си в любящи ръце. Четвърто, най-важното: Господи, прости ми и очисти душата ми. Моля Те, отнеми страха ми, болката ми и умората ми. Изпълни сърцето ми със светлина, дома ми с мир и ми дарувай дълбок и тих сън. Ако и Ти желаеш Бог да пази теб и твоето семейство, напиши в коментар Амин. Нека благодата влезе в дома ти още днес.